Какви практически предмети трябва да се преподават в гимназиите и университетите, за да могат завършилите училище да имат още по-добра реализация? Какви знания трябва да имат хората, които търсят ново предизвикателство, по-добра работа или служители в компании, за да увеличат броя на клиентите и продажбите си? Какви умения трябва да преподават образователните, консултантските фирми и лекторите, за да помогнат на своите клиенти ефективно да намерят и достигнат до нови клиенти? Ние сме американска компания, базирана в Силиконовата долина, и помагаме на компаниите да продават своите продукти на пазарни приложения в различни страни. Подготвихме онлайн курс, в който описваме ползите от продажбата на пазарни приложения в различни страни. Нашата цел е знанията, които помагат за увеличаване на приходите и продажбите, да бъдат достъпни за ученици и студенти, както и за образователни и консултантски компании, хора, които търсят ново предизвикателство, но също така и служители на търговски и производствени компании, спортни клубове, известни личности или медиите. Колкото по-бързо приложите знанията от онлайн курса на практика, толкова по-бързо можете да спечелите голямо конкурентно предимство и да увеличите доходите си. Повече информация можете да намерите на